Сега ще разговаряме с Марта Георгиева, която е представител на Общинския съвет. Здравейте, госпожо Георгиева. Всъщност, има ли към момента някакво действащо законодателство, което наказва насилието и посегателството над животни? Да, действащо законодателство има, но наказания няма. Още преди 5 години един подобен опит, много силен и много всеотдаен на гражданското общество, успя да промени наказателния кодекс, въпреки голямата съпротива на българските институции. И от тогава най-тежките форми на насилие към животните са инкриминирани. Това са, например, боевете с животни, което е така систематична, организирана жестокост. Тези боеве с животни как се наказват? Парична санкция или? Не, включително закона предвижда и ефективни присъди до 5 години затвор. Проблемът е, че до момента такива присъди няма. На пръсти се броят няколкото случая, които с много ниско наказание са отървавали хората. И нещо много по-страшно е това, че всъщност българските институции, които са призвани да прилагат този закон, те го саботират и те всъщност стават съучастници в тези престъпления. На първо място това е полицията, която отказва и саботира тези текстове в наказателния кодекс. На второ място това е Българската агенция за безопасност на храните, която е абсолютно неадекватна институция. Това е смешно и само това показва колко е важно да се повдига тази тема в нашето общество, защото не може в нормалните страни да имат зоополиция, тук да имаме Българска агенция за безопасност на храните. Многократно се настоява всъщност за зоополиция. Какво се прави в тази посока? Това, което се направи е, че министър Бъчварова издаде една заповед, в която каза, че във всяко областно управление на МВР трябва да има някой, който да отговаря за тези случаи на насилие на животни. Това към момента все още не се изпълнява. И само за да довърша, най-голямото престъпление за мен е това, че българските общини и кметовете на общини в България, те са всъщност най-големия институционализиран убиец на животни, защото в техните общински приюти, които абсолютно ненужно съществуват само и само да малтретират животните, ежедневно се убиват стотици животни. Просто разбирате, че институция, която даже е призвана, има контролни функции по хуманното отношение към животните, да се превръща в убиец, това говори нещо много страшно за нашето общество. Всъщност отношението на животните към приютите е вече една съвсем още по-обширна тема, но последно да се обърна към протестиращите. Какви ще са вашите действия, ако не се стигне до никакви промени спрямо насилието над животни? Ние ще продължаваме да искаме едно и също, защото нашите искания са точни и ясни. Ние не искаме да правим компромиси с правата на животните. Ние не искаме да бъдат експлоатирани по никакъв начин. За нас това е едно робство, едно съвременно робство, което ние приравняваме с робството на хора допреди около век и половина, което е било факт. Но сега в днешно време е факт робството на животни и ние искаме това нещо да бъде част от миналото на човечеството, а не част от настоящето. Много ви благодаря за тази информация. Ние ще проследим протеста, който ще започне точно в 1 часа тук